Много интересна котка с сиво и бяло. Такава шарка отдавна не бях виждал. Ето вижте я котката. Маха с опашка. Застана тук на плочките. Пред магазин. Намира се пред магазин. Излезе от магазина даже. Пускате вътре. Ама не знам от какъв пол е. Мъжка ли е или е женска, чудя се. Прилича ми на мъжка котка. Има май възпаление на окото. Така като гледам. Не гледа към камерата. Много е интересна. Може би по-скоро е женска. Женска е като че ли. Това е по-скоро женска котка с възпаление на окото. Дано се оправи котката. Стига сме я снимали.